Здрасти, приятели! Като виждате сега, се играем One Block Lucky Block. Нека да започваме. Така. Супер! Голям блок. Който е Lucky Block. Чудесно. Поне ще ми остане ли, защото ще го използвам за къста. Имам голям късмет днеска, нали? Не знам колко време сте дълго. Добре, не се бе. Добре. Добре, значи ще си имаме къста. И вътре, като видяхте, се има лъки блокове. И аз за това се радвам. И можем да ни се паднем от чудовище, бос и други неща. Като виждате май целият пълен. Това малко проблем. Ето постигаме много материали. Нали? Да не накрием материали, неп. Накрием. Нека потърсим. Ето тук. Това не е добре. Сега слагаме. Слагам на думите добре. Не знам аз. Хайде хора. Добре каме. Добре. Чакай. Аз буквално. Цялото е пълно. Да, цялото е пълно. Ще ми трябва чест. Бъди годината. Къста се си имаме. Мразя ги. Аз мога да се косувам. Хора, много добре се развиваме. Само ще отиваме на 100 лайк.